Здравейте! Отново сте с предаването без спирачки. Лятото продължава да е все така горещо и сухо. Това по принцип за колезенето би трябвало да е добре. Но сега не сме с колелата, отново сме в студиото и имаме отново двама интересни гости. След малко Боян ще ги представи. Преди това само да ви напомним, че много ценим вашата подкрепа и това предаване го правим за вас, така че ако искате да ни подкрепите, можете да се абонирате за канала, също така може да натиснете бутона Join или Super Thanks и по този начин да ни подкрепите. Сега е ред на Боян. Здравейте от мен. Днес ще си говорим за най-голямото състезание по колезене в България. Това е Международната колездачна обиколка на България, която тази година бележи своята 100 годишнина и днес на гости са ни двама души, които са замесени по много начини в българското колезене, в шосейното колезене, в части от планинското колезене, може би. И в нейната организация. И най-вече в нейната организация. Това са заместник-председателят на Българска федерация колезене Борислав Иванов и треньорът на националният отбор по колезене Радослав Константинов. Здравейте! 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 Ще се радвам, понеже Борето вече ни е бил на гости, ще дам думата на Радо, ако няма нищо против, все пак да каже няколко думи за себе си. Здравейте! Само една лека корекция, че не съм треньор на националния отбор, аз съм спортен менеджер към федерацията, което е малко по-различно. Треньорските ми ангажименти са леко ограничени, тъй като тази година, аз започнах тази година от март месец да работя с федерацията и така тренировъчни лагери почти нямаше кога да се проведат. Директно започнахме с международния спортен календар, там където отговарям аз. Аз съм по-скоро по селекция, по организация на самите мероприятия, кога се пътува, къде, кои да отидат, кои да са хората, които да придружават състезателите и така нататък и куп други неща, които даже не мога и да ги изборя, защото по нашински стандарт малко, както и Борислав, той е доста по-ангажиран от мен, но един човек върши работа за двама, трима и повече. Да, това е стандартна ситуация в колезенето в България като цяло. Може да разкажеш малко повече за себе си? Откъде идваш, с какво си занимавал? Родом съм от Бургас, занимавам се с колезене почти през целия си живот. Състезател съм от 2000-та година горе-долу, като съм участник в обиколка на България, за която ще говорим от горе-долу 2000, мисля, че 2002 година ми беше първата по спомен така, обиколка, която с доста разлики от това, което е напоследък, последните години. После ще влезем в тази тематика, защо е по-различна. Състезател съм и на писта. Живеех във Франция доста години, като там мой треньор беше Христо Зайков. Прекарах един много хубави години там, научих доста за колезенето. След това имах периоди, когато се оттеглих, отново се върнах, така доста неща се случват в моя живот странични от колезенето, но ето, че отново съм по някакъв начин замесен, не вече като състезател. И се опитвам да предам това, което съм научил през годините на всички момчета, които сега те първа започват да се занимават с този спорт, който знаем, че въобще не е лесен. По-моему един от най-трудните спортове, които може да и си избере човек. И доста лишения иска. И доста компоненти започват да влияят на резултатите на състезателите. Не е само това как тренираш. И всички тези неща, които сме ги научили, се опитваме да ги предадем по някакъв начин в момента на подрастващите. А има ли много желащи да поемат тези знания? Ами, не толкова, колкото ни се иска. Поне на мен не се иска да има повече. Но това го отдавам до някаква степен на, може би, менталитет на сегашната младеж. Доста по-улеснен начин на живот имат. Знаете, всички го виждаме това нещо. Всички са залепнали телефоните. Те телефони обаче не се използват по предназначение в случая, защото интернет е както взима, така и дава. Той може да ти даде цялата информация на този свят, която ти е нужна, за да се научиш на нещо.
И най-важното, което говорим с всички състезатели, с които сме работили, че е хубаво да експериментират. Това, което си говорихме по-рано, че едно работи за мен, няма да работи за теб. И това трябва всеки да го усети на гърба си, да пробва да извлече максималното от едно, да остави друго и накрая да сглоби собствения си пъзел, а не да копира това, което правят най-големите и най-известните в момента. Без значение кое е направление, дали е планинско колезене, или шосе или писта. Ако гледаме само най-големите какво правят, това не е меродавно, дали ще работи за нас. Добре. Боре, няколко думи да кажеш за себе си, отново да се представиш. Отдавна не сме се виждали. Да, много време мина направо. Ами какво да кажа, продължавам да се занимавам с дейности организационни главно в федерацията, с клуба също. Буквално тази нощ се върнах от обиколка на Румъния. Това взето ми личи. Пуснал си дългите, въпреки осветлението тук. И така хубаво светиш към мене. Няма как. Тежка обиколка, силни отбори. Да не говорим, че всъщност времето беше така да кажа, най-трудното препятствие. Тъй като тая година на 40 градуса всеки ден не сме карали никъде. Аз честно казвам нямам спомени последните години. Дори миналата година в Турция се намираше някой етап, 32-3 градуса, малко по-спокойно. Тук изобщо няма такова нещо. В Румъния всеки ден 38-40. Така, за те, които даже... По-горещо от България. По-горещо беше категорично, особено в така ниските Карпати, където примерно на 7-800 метра. Общо взето сравнително голи пътчета, гората така на 200-300 метра и човек застава с илюзията, че оттам идва малко прохлада, нищо подобно. Слънцето пече по-силно, а пък за сметка на това... Какво беше слънцето спряло, сърдито пече? Нещо, нещо то са. Но явно Борислав така има и кратка памет, защото явно не си спомня преди колко беше, Боре, 3 години, когато ходихме в Африка на едно състезание. Обиколка на Камерун. Там е вече друг континент, друга вселена. Тамошните жеги и въобще условията, не само жегите, а и самите условия, които бяха с истинско предизвикателство, между другото, за в случая той беше състезател, аз бях водещ на отбора, но емоцията беше много голяма. Не, то в Африка по-скоро влажността е тази, която, поне в Камерун, там където бяхме, влажността е тази, която така най-много пречи на състезателите, които не са свикнали. Тъй като до към 33-4 градуса стигаха температурите. Аз често казвам, нямам спомен за по-високи, но пък проблема с хотелите. Тъй като единственият така, що года европейски тип хотел беше в Дуала, мисля, че. Всички останали на някои места излизаха гущери от матраците. Да, гонили сме се с тях. Сега къде има топла вода нямаше никъде. Къде има вода е въпроса и за колко време. А тя топлата вода става топла много бързо. Става. Слагаше на слънце и става много бързо. Това въпрос е, че човек нямаше къде да се изпере там. Така че условията наистина бяха предизвикателство, просто трудностите бяха различни. Аз съм имал случаи, когато ходиш до кладенеца, като питаш къде, защо няма вода, как вода има там. Имаш кладенец, кофа, пускаш малката кофа в голямата кофа и с голямата кофа в стаята. Това са... Но тези места, когато ги посещаваме, е хубаво да видим през какво минават и такива хора в тези места и да оценим това, какво имаме тук. Наистина има доста ползи. За другата седмица се очертава доста горещо време по време на обиколката. Прогнозата е за сериозни жеги. Аз лично не съм я гледал, но ако са над 35, единственото, което може би ще спаси, че това е, че почти всеки ден се прескача Балкана. И сме в Стара планина. 2 етапа само прескачат. 3. Да. И даже и 4 в някаква степен. Защото и етапа, който е от Приморско до все пак българка качваме, не прехвърляме планината истински. Но доста често доста време ще прекарат състезателите в планината, така че това може да се окаже малко Това е добра новина за тях. Благоприятно за тях. Ще може ли да го гледаме по телевизията?
По телевизията и да и не. Тоест в YouTube ще се излъчва и в Facebook страница на Българска федерация Коезене, така че реално всеки, който иска да гледа на живо, няма проблем да гледа обиколката от буквално първия неутрален километър до последния на състезанието. Допълнително сега ще има репортажи, естествено, въпроси и отговори с състезателите, кратки интервюта, преди етапите кратки анализи, отделно отново с дрон ще се облитат така забележителности в България, ще бъде представена като съответно туристическа атракция. И малко или много се опитваме до някаква степен да достигнем нивото на обиколка на, ако не на Турция, в крайна сметка на обиколка на Хърватско. Като трябва да имаме предвид, че обиколка на Турция правят с нещо от сорта на 7-8 милиона евро. Бюджет. Да, бюджет. И то мисля, че това беше преди няколко години. В момента предполагам, че са хвърли 10. Да, мисля, че вече над 10. Над 10 трябва да е в момента. В Хърватско мисля, че е около 4 милиона. Докато нашата обиколка с всички средства, които включително общини, федерация, спонсори, нали, буквално всички, които се включват, мисля, че 5-600 хиляди лева горе-долу, това е тавана. Обиколка на Румъния даже е сега 900 хиляди евро е дотацията от Министерството, плюс сега спонсорите няма да ги изреждам, че някои фирми ги има в България, но горе-долу до 1 200-300 хиляди евро го бяха докарали съвсем така чисто спонсорство. Плюс вече допълнителни партньори, които са осигурили материал на час и какво ли още не. За хотелското настаняване, нали, също големите градове помагат. Букурещ мисля, че общината беше поела изцяло настаняването и то в много хубави хотели. Общо взето най-слабичкият хотел беше от сорта на Хилтън, да кажем. Това е в Букурещ. Нали. Другите градове бяха имаше и посредствено ниво. Но в Букурещ всичко беше топ организация. Не е като в Камерун. Камерун има още така да поработят. Но и ние явно. А ние какво някъде ще бъдем по хотелското настаняване, ще сме някъде по средата между Румъния и Камерун. Или... Да кажем, че с обикновените, т.е. средностатистическите градове, които обикаляхме в Румъния, да кажем, че сме на тяхното ниво. Но нивото на Букурещ все още не може да го достигнем. Като и там общо взето организацията е пръсната в няколко града. Да кажем, ако старта е, примерно както беше в Дева, някои отбори спят в Дева, някои спят, да кажем, в град на 14 км, други в град на 20 км. Нали? Зависи как се справят. И това говорим все пак за големи градове от сорта, например, като аналогия в България на Сливен, примерно Бургас. Нали? Не става дума за някоя градче, да кажем, 30-40 хиляди души, което просто има легова база максимум от 300-400 човека и буквално там побираме цялата колона. Състезанието в Румъния всъщност, защото може би това ще бъде най-близкият паралел до обиколката на България, която може да се направи, или бъркам. Като клас, като организация. Не, по-скоро като клас, обиколката на Румъния е по-високо. По-високо. Тази година 2-2 беше. 2-2 ли беше? Отборите бяха същите. И обиколката на... И нашата обиколка също е 2-2. Но беше 2-1 преди миналата година. Да, беше 2-1. Тоест 2 миналата година няма проведаха реално, по-миналата беше 2-1. А то сигурно за това са им ги смъкнали в 2-2. Там имат известни проблеми тъй като не се е провела една година. Да, след това вече един вид нарушена е традицията. Те имат право на 5 етапа, както реално и ние, въпреки че ние имаме позволение от UCI за един ден допълнителен. Но все пак обиколката на Румъния се прави от много повече хора от това, което ние разполагаме като технически щаб изобщо. В крайна сметка ние наистина не имаме доста хора, така че да обезпечим наистина всички дейности да изглежда така по един хубав начин. Сега далеч сме от Тур дю Франс, но да кажем, че примерно обиколка на Чехия като визия не изглежда по-добре от нашата обиколка. Даже мисля, че сме горе-долу на едно ниво. Но самите румънци наистина инвестират страшно много в човешкия ресурс. Те имат, например, 30-40 мотористи, които обезпечават валово състезанието. Сега имат, между другото, нашата охрана е по-добра като цяло, защото ние разчитаме на общо на МВР и тук-там, нали, по-малки охранителни звена, но предимно на МВР те си разполагат хора по цялото трасе, нали, буквално по най-малките пресечки и сме получавали всяка година много високи оценки за охраната на състезанието. В Румъния стилът е по-друг, но пак там има един наистина много добре стикован екип от много мотористи, които обезпечават състезанието. Отделно съдийски им колектив също от 20-25 човека, които всяка година правят почти едно и също. Ротацията им е максимум на 2-3 поста
Така че тези хора са много добре стиковани. По време на състезанията знаят как да реагират в почти всяка една ситуация. Има и нещо, което аз се опитвам тук от няколко години по някакъв начин да го внедря и при нас, да започнем да организираме малко повече UCI състезания, защото всъщност с какво ни води Румъния? Румъния имат обиколка на Сибил, която е 4 дена, тя е първа категория. След това имат Купа Макса Оснит вече, която е 1 ден. Имат обиколка на Шекерланд, която в зависимост от годините варира между 3 и 5 етапа, обикновено е 4. Тази година беше 3 поради липса на финанси, между другото, но реално 4-5 етапа си е класическата обиколка и след това обиколка на Румъния, която е била и 6 и 7 дена. Сега в момента последните години 5-6 дена правят. И ето ги едни 4 UCI състезания, преди бяха 2 втора категория, 2 първа. Нали, самите румънци те имат горе-долу 15 състезателни дни, само в техния календар, чрез които си обезпечават, дет се вика, санитарния минимум. Оттам също те обикалят близките държави, в които има подобни състезания и ето календар им се напълва. Докато при нас ситуацията е по-ограничена. Ние, например, в Румъния не ходим на всички техни състезания. В Сърбия, обиколка на Сърбия, общо ето единствената с категория, която я се проведе, я не. Тази година изобщо не знам дали ще има. Те самите сърби не знаят, тъй като нямат финансиране. Например, ние сме по-добре от Сърбия. Да. Затова казвам, ако ще сравняваме, хубаво да гоним Румъния, защото Румъния е държава първо с по-голямо население, по-сериозна промишленост и по-висок жизнен стандарт, както нали, както си го погледнем. Общо взето да. С Турция не е редно да се сравняваме, тъй като там държавната намеса е много по-силна. Там директно се казва на някоя фирма ти обезпечаваш това състезание и състезанието е обезпечено. Отделно там има много силна вътрешна конкуренция между партиите. От една страна Ердоган, който управлява държавата, от друга страна кмета на Истанбул, който е от опозиционната партия. И обиколката на Турция реално се финансира от държавата, обиколка на Истанбул се финансира от общината. Но си представете нали, с какви средства разполага Истанбул. Миналата година така обиколка направиха, където нали, ние тук можем цяла година състезания да организираме с тия средства. Отделно те си имат много силен вътрешен календар, където пак сега вече различни организации, няма да влизаме в подробности, влизат в пряка конкуренция помежду си. И те си имат един плътен календар от 35 горе-долу състезателни дни, които на тях практически не им е нужно почти да пътуват по съседни държави в състезания. Те си имат един много хубав вътрешен календар. Това говориш за UCI състезания. Да, UCI състезания в Турция. Да. Гърция няма да споменавам, защото гърците имаха международно колезене много силно. В момента са докарали до балканско колезене. При тях обиколка на Гърция тип търговия. Там се гледа рекламата до голяма степен. Той частен организатор се занимава с това нещо. Естествено, канят се силни отбори, но пак казвам, там се залага на рекламата, не е толкова върху... На туризма, нали? Ами, не. Това си е частен организатор, който организира и в родо състезанията. При него целта общото е печалба, а не е толкова развитие на спорта. Да. Македония няма да коментирам изобщо. Те нямат нито едно UCI състезание, имат там по байк, но нищо особено. Мисля, че нямат даже в Македония. Тази година не знам. В Кумано имаха миналата година, защото си спомням, че Виктор Енев стана втори. И то беше и първа категория. Тази година мисля, че нямат състезание. Така че, нали, общо взето, ако се сравняваме с балканските държави, редно е да погледнем към Румъния. И към Турция не толкова, защото... Там... Хърватска спомена, може би... Сега Хърватска, те като цяло не се имат за балканска държава като менталитет. Те дори не членуват в Балканския колезачен съюз, нито словенците. За словенците... И поради тази причина, не знам дали е добра аналогията. Сега и при тях ситуацията с колезенето е така доста разделена. Имат, да кажем, един елит 5-6 състезатели, които наистина са много силни. Те си имат един добър менеджер там, който ги пласира в хубави отбори. Говорим World Tour. Останалото ниво е общо взето по-ниско от нашото. Така че с тях, но тяхната обиколка също се финансира от държавата до голяма степен, тъй като им показва курортите по Далматинското крайбрежие. Да. Сега, хубаво е, Министерството на туризма тази година се включва в нашата обиколка. Да, това ще да те питам. Видях логото на България, на Министерството на туризма. И това исках всъщност да те питам, нали, малко да се върнем обратно в България, защото ти си доста намесен в организирането на обиколката и ти
Не, може би не толкова. Не толкова, колкото него. Защото Борето знам, че от тъй 2 като месеца няма да има национален телефон. отбор, така и не успяхме да го изгубим за поредна година. Просто заради липса на достатъчно състезатели, които са свободни и качествени на всичкото отгоре, защото така или иначе една обиколка на България за всеки един клуб, както е примерно за Борислав Левски, както за другите ни отбори Троян, Пловдив. Това си е една реклама пред общините, за да си защитят финансирането. И те искат да се представят на обиколка на България като клуб, на клубно ниво. Ако вземем като национален отбор някой от тези състезатели, на първо място и най-важното е, че има конфликт по правил на UCI, има конфликт на интереси, при който ако даден състезател участва в националния отбор, примерно неговия клуб не може да участва там. Или обратно, примерно клуба, кой зависи, защото ако стартират примерно 6 състезатели на Левски, а Борислав е в националния отбор, това автоматически прави 7 състезатели от един клуб, което е конфликт и не го позволява правилото на UCI. И от една страна обезкървяваме така клубовете и не оставаме качествени състезатели за обиколка на България и поради това правило те пък въобще нямат право да стартират. Това състезание за всички български състезатели се чака цяла година. Най-важното, И е важно и всички се подготвят за него. Тоест те си участват, но си участват с и тъй като няма да има национален отбор, аз помагам с настаняването и на цялата тази група, която е 300 и повече души по различните градове. Добре, аз това, което исках да те попитам всъщност в тази връзка относно националният отбор. В крайна сметка, когато състезателите, топ състезатели, така да ги наречем, са разпределени в няколко отбора, да кажем в Троян, в Левски, в Пловдив и така, в Цар Симеон и така нататък, реално така, не сте ли получава, че нивото цялостно е по-ниско на всичките български отбори, а не се направи един елитен национален отбор, който всъщност да гони по-добро класиране, защото доколкото си спомням, поне на обиколките, на които аз съм бил, българските отбори нямат чак толкова по-предно класиране. Поправете ме, ако греша, но последните, така, имам спомен, че в общи не бяхме в челото. Българските отбори по-скоро, които участваха, не бяха последното добро класиране беше миналата година, ако не се лъжа. Мартин Папанов 7 стана, да. 7 или 8 стана. В мъже елит, да. И пред 2 години по-назад стана 10-ти Йордан Андреев. Това са така добрите класирания, като Йордан беше в национален отбор. Бяхме сглобили заедно с Мартин. 20-та година, 22-та. Да. Владимир Коев стана 11-ти тогава. Имахме доста от клубен отбор. Да. Но как да го сглобим този отбор, не мисля, че може да стане, защото националният отбор или точно федерацията, тя е шапка, която е над клубовете. Тоест, ние по този начин ще се бъркаме в работа на клубовете. Няма как да взимаш техни състезатели и да ги работи. Ние го правим, нали? Правим лагери понякога, когато има достатъчно финансиране, разбира се, защото всичко е доста скъпо, както знаем. Да обезпечиш 10 души с хотел, храна, горива и така нататък. Това са едни пари, които трябва да дойдат от някъде. Това е работа, нали, на организаторите на федерацията, да намират външни пари за такива мероприятия, защото от Министерството на спорта, за съжаление, не идват достатъчно такива пари. От Министерството на спорта парите са целеви. Борислав така доста по-запознат от мен, нали, по пера, кои пари за какво могат да се използват. Тоест, ако дойдат в федерацията някой, ако си мисли, че в федерацията има 300, 500, 1 милион и тези пари са на свободна консумация, т.е. може да правим каквото си искаме с тях. Не е така. За всеки един лев ние се отчитаме по определено перо. Тоест аз като човек, който харча пари по определени мероприятия, състезания, да речем в чужбина, аз всяка една касова бележка трябва да отчита на какво направление е изхарчено, за кое мероприятие, на кого е платена, по какъв начин и куп други неща, които за да е светло всичко пред Министерството на спорта. Но тези пари не са свободни. Тоест не можем сега, ние Борислав решаваме, има лагер 20 дни, примерно на Белмекен, което е супер, нали, за обиколка на България. Но
Няма как, защото примерно ако са 10 души, разширен състав, 100 лева на човек, калкулацията лесно говори, че това става една огромна сума, която ние нямаме. Тоест, нашия спорт е доста скъпичък излиза, тъй като и ние сме базирани малко по-далеч от силното колезене. Като национален отбор, за да постигаме големи резултати. Сега Борислав участва на обиколка на Румъния, която е високо ниво, така, сравнително високо ниво, на което ние можем да участваме. Но другите всички добри състезания са доста далеч от нас. Това вече са на 1500 км на запад. Тоест ние трябва да се придвижим целия керван с всички състезатели, велосипеди, а когато има специфични дисциплини като индивидуално бягане по часовник, там има втори велосипед, имаш резервни колела и всичко това нещо, за да го придвижиш, ти трябва примерно 2 микробуса, автомобил, горива, хора, да речем, те летят с самолет или пътуват с нас, понякога зависи кое е по-рентабилно и кое можем да си позволим. Практикували сме всякакви гимнастики, но всичко това е страшно скъпо. Значи един състезател да отиде само с велосипеда си до Германия да се прибере, ако използва само с самолет, ние го калкулирахме, последната калкулация за европейското, което бяха двама състезатели с двама придружаващи, беше около 10 000 лева. Двама души. Самолет, колела, тренажери, това всичко трябва да се качи. Един самолет струва толкова пари, там ти трябва автомобил, наемаш го автомобила. Това всичко са калкулации. И тук говорим, нали, за места, където да речем храненето го обезпечава аз като любител кулинар, който приготвя храната на състезателите, за да излиза по-евтино. Защото ако започнем да плащаме по ресторанти, става изключително тежко. Добре, кое е по-важно? Клубният отбор или националният отбор? При това положение, защото разбирам, че нали, трябва по-скоро да дам малко контекст на въпроса си. Да дам малко, понеже имам някаква представа, да дам малко контекст на въпроса си, нали, не да казваме това е по-добро или това е по-добро, защото доколкото разбирам, всъщност наличието на националният отбор е свързано с страшно много средства, които ги няма просто. Пък клубните отбори в общи линии могат да финансират тези инициативи, така да ги нарека. Нали, поправиме ако грешено, така както разбирам, по-добре е да има клубната дейност да се развива повече, отколкото националният отбор. Трябва нещо да захрани националния отбор. Тоест с състезатели. Те състезатели трябва да дойдат от клубно ниво. Тоест трябва по места да има такива клубове, които активно да търсят състезатели от ранна детска възраст задължително, за да може да има време да израснат постепенно, за да станат такива големи състезатели. Не можеш просто сега да намеря един човек, който е на 20 или 25 години, да му каже, ти ще трябва да, нали, искаш ли да бъдеш състезател и да започнем да работим те първа. Не става така. Мисля, в нашия спорт не се получава. Затова клубовете са изключително важни. За малко сравнение, това, което, нали, се подготвих малко за историята на колезенето в България по повод 100 годишнината от създаването на обиколката, че имали сме период в годината, когато сме имали над 170 клуба в България. И сме били, може би, нацията на световно ниво, които са били доста активни в развитието на този спорт. Още преди да бъде толкова актуален, като футбол, баскетбол, волейбол и така нататък. Колезенето е било на много високо ниво в България. Това е доста впечатляващо, защото ако вземем за сега пример, както има 264 общини, да кажем, че тогава са били около това, значи едва ли не почти всяка община да има. И тук, нали, не говорим за времето на комунизъм, някой да не е такова, че това е било насила правено. Аз дори не разбрах за кой период точно става дума, но факт е, че е имало такъв 20-те години на миналия век. Тоест около създаването на обиколката. То явно това е катализирало. Малко по-късно, всъщност, знам за 38-9 година от дядо ми, защото той е бил тогава 8-9 годишен. Във всяко село в Самоковско имало по едно колоездачно сдружение. Сега не знам вече тогава как са били регистрирани клубовете или не, но едно колоездачно сдружение имало буквално във всяко село. Разбира се, и селата са били доста по-многолюдни. Имало дори и села с 2 колоездачни сдружения, които така в конкуренция са били едно с друго.
Сега, това, което той ми е казвал, нали, че общо взето като малък е карал колела с децата, които са искали така да... Тогава просто спортът е бил по съвсем различен начин организиран и един вид представлява удоволствие да се занимаваш с колезене. И всъщност много повече колездачи има, отколкото футболисти и каквито и да е. Това е било най-масовия спорт в България. Това говорим още царска България. Не става дума наистина за времето, когато спорта вече така в едни години 60-те, 70-те е бил като средство за мерене между източния и западния блок. Да. Но дори 80-те години е имало такива периоди, когато е имало шампионати, на които се отиват след квалификация, т.е. толкова много състезатели е имало и клубове, че трябва да минеш през сито, за да се добереш до шампионат. Така както е във Франция в момента, защото когато аз бях състезател във Франция, последните данни бяха за около над 110 000 състезатели и 11 000 клуба. В всякакви дейности, нали, клубове, там има и клуб, може да направиш по BMX и така нататък, но няма значение, нали, но това са 11 000 клуба, които всеки има развива някаква дейност. То стана дума, нали, покрай историята, всъщност спомена го и Боян, че тази година стават 100 години от първата обиколка, която е проведена, нали, на България. Тоест тя е 1924 година е първото издание. А сега просто да кажете за всеки случай за нашите зрители, сигурен съм, че много от тях го знаят, но да разкажете съвсем набързо малко статистика за това тази годишно издание, кое порете, защото то не е 100-но. Нали, имало е паузи. 71-во, точно така. Нали, казахте, че 6 етапа, нали така? Или 5? Пролог и 5 етапа. Пролога е кратко бягане по часовник. Да. От кои до кои дати? Изобщо е такава повече информация за събитието. Която ще... тук някъде отгоре ще сложа един постер, където да се вижда. И пак всъщност аз само да видя дали правилно разбрах. Човек ще може в YouTube и в сайта на федерацията да гледа цялото състезание, проследяване на цялото състезание от до. Да, абсолютно. С Circle Media като предните години. С Circle Media точно така. Да, това е хората имат опит вече, така че нещата се получават добре. Като спомена румънците, понеже аз участвах, ще вкарам една скоба, участвах в 2 обиколки всъщност в организацията. 2 обиколки. Да. Относно румънците, мотористите на румънците, аз си спомням, че първата година, като участваха в Circle Media, всъщност викнахте румънци мотористи. Такива... Самите оператори мисля, че отново са... Не, операторите са българи, мотористите бяха... Да, мотористи, да. Мотооператорите, всъщност това е... Продукцията на обиколката на България е доста интересна, чисто технически. Защото в нея имат намесени доста хора, ПТС и преди това се обхожда трасето от оператори, които да снимат самите забележителности. Те в повечето случаи мисля, че не се предават на живо тези общите кадри, които са предварително. Нали, мотористите предават, мисля, че има камери с автомобили или няма, или само мотористи? Ами не, само мотористи са в момента с автомобили. То много е трудно от автомобил вече да се предава като хората. Колко камери се очакват на обиколката? Това вече Иван Петров най-точно може да каже. Минимума е 2. Мисля, че вече в определени ситуации 3 души покриват състезанието. Да. Горе-долу за нашата обиколка това е достатъчно. Тоест избягалата група се следи вече основната група, ако има разкъсвания, да се проследи и къде са фаворитите. Да. Съответно, общото как се развиват нещата. Така справят се хората, доста добре се справят. Да, те имат вече и така преднина през годините. Добре, да се върна малко назад, всъщност към организацията на тази 100-на юбилейна обиколка. Какво да очакват хората? 100 годишна, прав си. 100 годишна на обиколката, 71-а поред, т.е. 71-а обиколка. Какво да очакват всъщност хората, къде ще бъде и така нататък? Да, откъде минават етапите? Сега като за 100 годишна обиколката е много по-тежка тази година, като профил поне.
Започваме вече традиционно, както предните няколко години, с пролог около Александър Невски, 1 километър по паветата. Съответно, да. Всички много го обичат. Трасето е технично, да, тези павета съответно не са така най-приятни. Ама погледнете приятно състезания като Париж-Робе. Там специално си пазят паветата. Да. Обиколка на Фландрия също. Дори има хора, които излизат и си павират съответно бърчето, за да може да минат там обиколка на Фландрия. Паветата са различни в Фландрия. Да, по-гадни са. Дали? По-гадни са, да. Нашите са горе-долу по наредени. Ние са нарочно едно към гьотере сложени, така че да затрудни. А в момента, понеже пътищата като цяло в Европа вече са доста по-хубави, организаторите се чуят къде да направят някой черен път, общо някакво такова трудно минаване. Малко тази година го видяхме в България. Да дойдат в България. Тази година го видяхме на обиколка на Франция. Имаше бели пътища. Има и в Италия редовно се случва. Даже в Испания преди няколко години спомням също включва. Да. Така че нищо чак толкова страшно няма с този пролог. Първият етап вече традиционен. Миналата година бяха 2 полуетапа, но пък в годините назад, като се върнем, много пъти се е провеждал етапа София-Троян. Съответно през Галабец, Пирдоп, качва се Козница и Беклемето за финал. Жестоко. Разбира се и Саранци и на тръбата изкачването, което е 2 км, така допълнително за да има хубаво на хората. Да поналяват още малко лово в краката на състезателите, но като цяло това си е класически етап от много години. Следващия етап също от Троян през Шипка до Габрово. Миналата година го повторихме 1 към 1 горе-долу. От Троян през Шипка? От Троян през Шипка, да, през селата, през градница се минава, излиза се Габрово по околовръстното през тунела и оттам излизаме на Свети Никола и спускаме директно към Казанлък. Това е всъщност най-краткият етап, но пък се очаква да бъде така доста интересен, защото все пак той е кратък, но за сметка на това имаме изкачване от първа категория, да не говорим, че предният ден е доста тежък и вече зависи кой как се възстанови. Аз често казвам, очаквам в този етап някой да изгуби обиколката. Сега трудно да спечели, но ще има хора, които определено ще изгубят шансове. Следващия етап пък и той е класически, няколко път се е провеждал. Дори аз 2010 година така имам спомени от едно заминаване 110 км в него. От Казанлък до Бургас през Сливен, това е единствения така хубав равен етап за спринтьори тази година. Все пак и те да могат да се изявят по някакъв начин. Но следващия това е нощ с две острията, защото пък има наличие на вятър. Там е вятър. И дали ще е лесен, разчитаме на природата. На Сливен Карнобат, общо взето вятър винаги излиза. Но винаги е интересно. Този етап, макар и равен, винаги е интересен. И за състезателите, които са в кондиция, които обичат такива неща, става интересно. И за гледане е интересно. Да, тези етапи по принцип са много интересни. Аз миналата година спомням с дроновете. С дроновете пускаха на живо даже, специално от този етап, защото аз имам спомен, това, което Иван Петров всъщност от Църкъл Медиа ми обяснява и мисля, че с тебе сме го коментирали, че нямат право да летят дронове над пелетона. Трябва да летят директно отстрани трябва да са. Да. И така и след Бургас. Там идва черешката на тортата. Това е изцяло нов етап. Естествено има сега тук там някои части по пътищата, които сме ги минавали. Няма как да ги избегнем. Но обиколката стартира за пръв път етап в Приморско, или поне аз нямам спомени така, както преди стих годините назад да има остават в Приморско. Преди Бургас се отбиваме към нова дестинация през община Камено, но реално се минава село Трояно. Оттам вече поемаме към Айтос. Частично класическа отсечка до Петолъчката. Там завиваме към Мокрен. Има изкачване трета категория, което обаче вече така в втората половина на етапа определено няма да бъде като за трета категория. И след това вече най-тежката част от Градецкото завием в ляво. Има баир, който общо взето пак сме му поставили втора категория, не толкова заради дължината, колкото комбинацията по-скоро дължина на клон, но реално след него има едно кратко спускане километър и половина и тръгваме в парка Сините камъни към връх Българка. Реално малко преди върха се отклоняваме в ляво, има много технично и бързо спускане, като казвам технично, ще има и опасни завои доста.
към Сливен, където ако не станат разлики в самото изкачване, съм сигурен, че в спускането той, който е най-смел, общо взето той и естествено успее да премине безаварийно надолу по завоите. Очаквам той да спечели етапа, като определено това може би е най-трудният етап, тъй като комбинацията... Той минава и дължина 200 км като дължина, което... Той ще и много дълъг. 210 км Много горе-долу, да. Там е топло и изобщо. Вятър, изкачвания, жега. Всичко, значи в този ден имаме всичко. Общо взето. Това е предпоследният. Това е предпоследният етап, да. И сега последният етап, естествено, ако случайно някой е оживял. Нещо лекичко. Да, от Сливен тръгваме, всичко нормално до Казанлък и от Казанлък естествено минаваме отново Шипка и финал в Габрово. Да. Така че, който случайно му останала малко сила, в Шипка тотално ще го доизцедим. Да. И спускането е директно. Финишираме пред общината в Габрово. Това е по стандартния, който беше и предните години на спускането. Ами не, в 21 година завихме по околовръстното шосе и оттам от пътя от Севлиево. А сега директно по първокласния път, по 1.5 влизаме директно надолу. Да. В града. Супер. Това е много интересно. Реално ти си замесен в доста голяма част от организацията. Много хора не знаят всъщност, че преди организирането на каквото и да е шосейно състезание, особено от този ранг, има много голяма организация. Това са АПИ, разрешения, доколкото знам, вие получавате, нали, пращате искания за възстановяване на пътищата, за поправяне на пътища, не възстановяване, за поправяне на пътища и така нататък. Може да разкажеш просто малко повече за тези перипети, така да ги наречем, в организацията, защото много хора, които гледат тези състезания и въобще и от нашите зрители и хората, които, понеже ние сме повече в маунтинбайка, нашата аудитория, не знае всъщност през какво трябва да се случи, за да се организира едно такова наистина масивно състезание, защото то е колко? 1500 км? Е целият тур? Ами не, самата обиколка е по-малко. Мисля, че грубо около 750 тази година ще излезе средно. Малко повече, 770 да кажем. Това са състезателните километри. Сега, проблема с пътищата е доста сериозен. Надявам се, че няма да повлияе лошо на някои областни пътни управления, с които работим. Но ето, например, в София нещата се случват малко по-бавно, но за сметка на това като цяло не сме имали сериозни проблеми. Имало е примерно случаи, когато нямаха договор с фирма тук пътното управление и съответно имаше пътища, които дето се вика само ги заплюха отгоре, не бяха ремонтирани като хората, колкото не се изпотрошим в дупките. Което е общо взето, това е централен проблем на АПИ и изобщо на правителството по това време. Сега не искам да коментирам кой е бил, какво е спирал, какво е правил, какво не е правил, но това беше сериозен проблем. По трасето, ако тръгнем, общо взето Пловдив си поддържат пътищата. Ако има някакъв проблем, нали, режат храсти, залепват дупки. С Ловеч тази година имаме същия проблем. Няма договор с фирма. Сега не знам точно по спускането от Беклемето имаше така проблемен участък. То даже цялото спускане беше... Вчера минах през Беклемето и в интерес наистина да има доста ремонтирани участъци. Ами като да, цяло да. Доставих си удоволствие, понеже да шофирам, си доставих удоволствие да дам повече газ, защото нямаше много хора по пътя и ми направи впечатление, че е в доста добро състояние пътя. От южната страна, да. От северната е позалепен. Позалепен е, да. Защото аз от Троян идвах вчера. Да, позалепен е пътя, все пак... И влизането в Троян вече. Нали? Така, да. Общо взето там все пак, между другото и местния клуб така доста... Хемос Троян доста помогнаха за това нещо, тъй като все пак и те имат на местно ниво добри контакти и с полиция, и с областно пътно управление. Съответно, нали, тук и нашите действия допринесаха за това. Мисля, че общо взето така комбинацията от усилия допринесе за сравнително подобряване, да кажем, на пътната настилка. Специално за пътното управление на Габрово, честно казано, там нямам забележки към тях. Днеска се чух с техния директор, тъй като в село Граница се извършва така доста сериозен ремонт на техния път. Той ме увери, че до петък пътя ще бъде с изцяло положен основен слой, така че да може да минем безпрепятствено. Също от към Шипка северната страна е изкърпена доста добре, така че наистина случило се да реагират буквално и за един ден, тъй като
преди няколко години от Карнобат, всъщност точно последния етап, както беше през Шипка до Габрово. Имахме при изкачването 2 дена по-рано, така, някои забележки, имаше тук-таме поотворили се дупки, някъде пясък. Буквално от Бургас сме се обадихме на директора, реагира на време до 12 часа преди обяд, преди старта на етапа. Валяците бяха приключили с работата и си ги прибираха надолу, при което ние вече в примерно 4-4.30 минахме съвсем безпрепятствено по пътя. Така че пътно управление на Габрово мога да кажа, че наистина са изключително точни в това отношение. В Пазарджик, когато сме минавали, също така бих казал, че пътната им мрежа е доста добре. Подготвят си трасетата. Стара Загора имам забележки, честно казано, имам забележки към тяхната пътна мрежа. На места първокласните пътища се поддържат, но 20-та година се минаваше по един второкласен път, без да му казвам номера. Надявам се, че хората вече са го пооправили, защото аз оттам нататък не съм минавал по този път изобщо. И беше в критично състояние, да не кажа трагично. В Бургас също не е много цветущо състоянието. Така, първокласният път общо взето в района Карнобат, Айтос, мога да кажа, че е в лошо състояние. Като цяло Сливен си поддържат пътищата. Така, това са пътните управления, през които минаваме тази година. И Ямбол е много малък участък, затова няма смисъл да ги коментирам, там са 7 км. Но държа да се кажат тия неща, защото когато преминава обиколката и хората казват дали как може по този път да минете или пък друга да и тук са направили пътя. Всъщност всяка област, нали, си има пътно управление, което си отговаря за собствените пътища. И затова мисълта ми е, че не навсякъде откликват по еднакъв начин. За да добием разрешение от АПИ, всъщност, който е собственика на пътя, повечето пътища, много малко пътища са общински, през които минаваме, за да вземем разрешение от АПИ е нужен един вързоп с документи. Сега няма да ги изборявам. Днеска, последно в областно пътно управление в София бях, някакви километри трябваше да уточняваме откъде започва техния път и къде реално първокласният път да се поддържа от Столична община, тъй като има един такъв момент, че там, където е урбанизирана територия, независимо, че е първокласен път, например, се поддържа от общината. Някъде имат договори, примерно сега знам за Златица, например, че АПИ си плаща те да си поддържат пътя. Така че има, нали, всякакви комбинации и въпросът е за цялото трасеето, примерно тази година мисля, че 30 на общини, така по груба преценка преминаваме. 8 или 9 областни пътни управления мисля, че бяха. Нали, само за да ги стиковаме нещата за преминаване на обиколката, защото има етапи, в които минаваме през 3 или 4 пътни управления. А има, примерно, да кажем, Стара Загора минаваме 3 пъти и Сливен. В 3 различни дни. И целият този синхрон хич не е лесен. Също става дума и за охрана. Например, Сливен отново минаваме 3 пъти, т.е. тяхната полиция на крак 3 различни дни. Също се отнася за Стара Загора. Бургас, например, 2 пъти. Охраната се извършва от МВР. Точно така е, съответно от областната дирекция. Ние изключваме договор с всяка областна дирекция. А пък за да вземем разрешение от АПИ, правим съгласуване с всяко областно пътно управление. А за да се случи това съгласуване, пак, както казах, има един свитък с документи. Най-важната част е съответно договора за охрана. Тоест ние без да изключим договор за охрана не може да получим съгласуване от съответното пътно управление, за да вземем крайното разрешение от АПИ. И този процес хич не е прост в интерес на истината. Отнема дори физически, ако човек, да кажем, знае всичко, което трябва да направи, физически отнема месец и нещо. Хубавото е, че през Главна дирекция Национална полиция се издава заповед към съответните дирекции на МВР по области и това улеснява до някаква степен работата и самата координация също от екип на Главна дирекция през цялата обиколка, като те си координират преминаването от една област в друга, съответно проблемни участъци, това, което така за моторите преди малко си говорихме, преди да влезем тук, че има 6 мотора, които се командироват по 2 от СДВР, 2 от Пловдив, 2 от Сливен, които всъщност пътуват с цялата обиколка и реално те са изцяло под контрола на Главна дирекция. По този начин някакви проблемни участъци биха могли да се обезпечат.
Отделно, съответно, някои областни дирекции си имат мотори, които също помагат. Да кажем, че моторите са най-важни в случая. Автомобилите все пак са по-тромави, нали, не могат така да отреагират. Моторите са и най-важни в случая. И всъщност цялото това нещо отнема страшно много усилия, време, как да кажа, повече психологическа енергия дори. Има дни, в които буквално от сутрин, като стане 8:30, не чакат 9 часа. Та до края на работното време дори има също така началници в областните дирекции, които ми се обаждат 6-6:30 след това, когато е по-спокойно. За да изкоментираме съответно и то пак важни детайли, откъде се минава, как, примерно еди кое си кръстовище, от коя страна. Много пъти съм давал примера след етапа Пловдив, мисля, че тогава стартирахме не в Пловдив, а в Труд, мисля, че в Труд стартирахме тогава, през Беклемет отново до Троян беше и преминахме кръговото кръстовище на Карлово. Да. Съответно, с началника на охранителна полиция няколко пъти коментирахме как да минем въпросното кръгово и аз му казах, че най-добрият вариант е да минем отляво, сиреч през насрещното движение и по някое време вече там през двулентовия път, който е в Карлово около връстното шосе един вид, да минем в дясно, там в някой удобен момент. Естествено получих то даже индиректно критика, един вид защо полицията ни е прекарала от тази страна, фотографа не е могъл да направи хубави снимки и всъщност нали, с тогава ръководството на БФК обясних, че това е дошло от мене с цел безопасност, нали, скоментирано е с началника на охранителна полиция, тъй като самото кръгово е, да кажем, има бензиностанция нали, около него. Постоянно текат масла, горива, всякакви петролни продукти, които са адски хлъзгави при 5 капки дъжд. И ако ние трябва да го обиколим с висока скорост, примерно при дори лек дъждец, опасността е пъти по-голяма, докато ако го минем директно от лявата страна, първо, че самия път през кръговото е много по-малък, второ, радиуса на завоя е много по-малък, съответно опасността е много по-малка. Идеята е на първо място сигурността на състезателите да обезпечим. И след това всичко останало. Ето една дребна ситуация, която аз се описвам 5 минутки, пък реално работата по преминаването на това кръгово е, да кажем, 15 минути. И като има, да кажем, 10, 15, 20 такива ситуации в един етап и човек може да си направи сметка горе-долу само тия работи какво време отнемат. И допълнително отново пак консултация и сега някъде пътя не бил добре, търсим малък обход, къде ще направим острия старт, докъде ще са неутралните километри, примерно летящ ще бъде старта. Всякакви такива дреболии, които изглеждат скрити за зрителя. Те де факто са си скрити, да, наистина. Човек гледа състезание да, пък всъщност това нещо изключително много енергия отнема. И това са детайли, които са изключително важни за състезанието. От тази година сейфти менеджерите са задължителни за такива състезания. Съответно, работата на сейфти менеджера е да провери дали трасето е безопасно, дали финалните зони са безопасни. Изобщо сигурността на състезателите след онова тежко падане в обиколка на Полша преди, мисля, че 4 години, сигурността на състезателите наистина е приоритет на UCI. Сега къде се справят, някои мерки са, така, бих казал, доста удачни, други са абсолютно безобразни, но предполагам, че след някоя друга година се поизчистят нещата. Но ето, просто много работа, която остава зад кадър. Ето за настаняването, примерно сега Радо може да каже, там пък с какви трудности се сблъскват, защото това също изглежда отстрани много просто. Имаш 3 хотела, това. Той сега ще ви каже точно колко просто изглежда всичко това. Всъщност той Радо спомена, че около 320 човека над 300 души. Това не са само участниците, не, това е целият антураж. Това са антуража към всеки един отбор. Колко са горе-долу участниците в обиколката? В колко 120. Отбора? 120? Ако над 120, да. Но всеки отбор има различен брой хора, които ги съпровождат по време на цялото мероприятие. Това, което Българската федерация като организатор поема е, ако не се лъжат, 3, нали така?
Да, шестима състезатели, шестима плюс трима персонал, но има отбори, които заявяват, че идват с 6, 7, 8 души придружаващ персонал. Тоест започваме да търсим настаняване за тях. Оттам едните имат хикс на брой жени. Те трябва да са в отделни стаи. Едната е вегетарианка, трябва да яде определена храна. Нали? Тук цяло не е спане, тук е и храна. Да. И куп други такива неща, които трябва да се съобразим и да помогнем на хората, за да мине тяхното състезание по-лесно. Това със сигурност не е лесна задача. Аз не отговарям сам. Доста хора са въвлечени в това нещо. По места всеки от градовете си има хора, които първоначално намират хотелите, но там вече наместването на отборите си е наше задължение. Но голяма част от работата помагат клубовете като Троян, като Бургас, като Сливен, градовете, които са етапни. Казанлък и Габрово, да, помагат. Има хора, които помагат за това. Като всяко едно звено от това мероприятие изисква изключително много работа и човешкият фактор е изключително важен. За съжаление, на места на нас ни липсва не само като хора, но и като качества, защото не може всеки да извършва каквато и да е дейност, трябва да е наясно какво прави. И фактът, че това примерно той прави 3-4 неща или някой друг прави повече дейности от това, което му по възможностите, дава предпоставка за наличието на някакви грешки, недоизпипаност и се надяваме, нали, с общи усилия това нещо да остане скрито за състезателите най-вече, защото когато, нали, аз поставям, нали, себе си като състезател първо, какво е било важно за мен, нали? Не аз да си търся хотела и по всяко едно време да питам всеки ден къде ми е хотела по 4-5 пъти, а просто да имаме информацията преди това, да може, защото тези 200 км, които споменаваме, това са изключително изтощителни и всичко трябва да запоследва веднага. Настаняването, хранене, това нещо си има време, което трябва да се обслужат, за да има възстановяване за следващия ден. А може би един логически въпрос. Какво включва един отбор, шосеен отбор в този екип, който ти казваш, да, 3 човека, предполагам, треньор, механик и масажист. Да. Затова са 3-мата. Какви други хора идват всъщност тези 6, 7, 8 човека, които са включени? Да, говорим за по-големите отбори, предполагам, нали? Не за... Един масаж на един състезател може би отнема от порядъка на между 40 минути и 1 час. Ако ти имаш 6 състезатели, един масажист или трябва да снижи качеството на масажа до 15-20 минути, за да може да направи 6 души преди вечеря, защото, нали, те трябва да се възстановят, после да отидат на вечеря, а не да вечеря и после посред нощите да го масажират. В смисъл, трябва да има си някаква последователност. Да не говорим, нали, че чисто физически не е окей, не е здравословно след вечеря да се правят масажи. Нали, това е от медицинска гледна точка. Да. Някои отбори, за да не снижават качеството на услугата, нали, масаж, имат 2 или 3 масажисти, имат 2 механици, имат повече хора, които се занимават имат си готвачи, някои състезатели имат специфично начин на хранене. Тази година не знам тези Novo Nordics дали ще участват. Участват. С диабетици. Диабетици, при тях те мисля, че с най-голямата група. Винаги са били с... UKO са 6+6 тази година, Novo Nordisk мисля, че са 6+5. Доста... В смисъл, имат си специфични изисквания самите състезатели или просто начина на работа на отбора е такъв. Но това примерно е свързано с бюджет. Отборите с по-голям бюджет могат да си позволят да дойдат с повече хора, за да е по-лесна работата. Да. Защото тези, примерно, трябва да се приготви храна за допълнително за вечеря. Сутринта трябва да се приготви допълнително храна за закуска, защото това, което се предвижда от нас, може да не е достатъчно за състезателите. Всичките калории през тези 200 км, които изразходват, трябва да бъдат набавени под формата на различни видове храна. След това се приготвят бидони за целия етап.
Значи 6 души може да изпият зависи от жегите, от 5 до 15 бидона. Така че 15, Това е на човек. Това е на човек. 15 Да, бидона по предложи. 6, ти трябва да си готов, предвиден. Да. После имаш хора, които чакат на средата на трасето някъде, за да подадат. Да. В дадени ситуации не всеки може да отиде до автомобила, за да вземе това, което му е нужно. Чака пункта, който който са предвидени неговите спортни директори. Той знае, че на километър 70 там има негов човек, съответно гледа си километража, преценява и си го взима това, което му е нужно. Така че хора винаги са нужни. Колкото повече е по-лесно за всеки. Така че ако аз трябва да направя 70 бидона и ако ги правим трима души, съответно е по-различно. Ето, точно с ново Нордиск примера. След, не помня вече коя обиколка, мисля, пак преди 2 години, си изхвърляха ползваните бидони вече в Банско, там след постъпките на римляните, всъщност, те като приключиха тук балканското турне. И им гледахме, съответно имаше бидон с 1 хикс, с 2 хикс, с 3 хикс, с 4 хикс, с 1 0, 0 хикс. 7-8 комбинации бяха. И това си мислихме тогава. Най-малко 2-3 души трябва да ги правят. Съответно те правят хиксовите комбинации, другите с нуличките. Да. И дали като вземе предвид човек са диабетици, един Господ знае какво има, ние ги отворихме, ги помиришем. Нали, някои бяха нещо фантастично, други нямаха нищо все едно. Да. Ето, съвсем елементарен пример. Това с масажите, общо взето наистина си вървят с двама масажисти. Двама механици, това, че ние ползваме. Шофьори. Ами ето, да, има средства вече. Има примерно голям микробус, който пътува пред състезателите, които идват с самолети съответно. Идват 2 микробуса с материалната база, те имат резервни велосипеди, резервни капли, това нещо е доста материална база, която трябва да се придвижи. Примерно имат двама души шофьори. Ако пътуват от Испания, да речем, там съответно трябва да се сменят. Стават 4, примерно, или 3 по някакъв ротационен принцип. И оттам идват нуждата от повече състезатели, от повече придружаващ персонал за състезатели. Някой си с кемпер редовно. По-големите отбори. Сега Елков, примерно ATT, които ще карат на обиколката. Ново Нордиск, така те обикновено даже ползват и понякога под наем микробуси, но те имат 3-4 превозни средства също. Нямам представа японците с какво ще дойдат, честно казвам, с този отбор не съм се сблъсквал. Ще има японци. Юкио е японски отбор, който има база не съм сигурен, в Италия мисля, че беше. Но така или иначе, един от главните менеджери е италянец. Нали, има и чуженци в отбора, не са само японци. Но в крайна сметка с тяхната материална база не съм запозната. Те като цяло, така като им гледам резултатите, те са доста сериозен отбор. Особено може да се очаква и сериозна материална база. Те са колко? 10 отбора? 20 отбора. 20. Да, 21 бяха, един се отказа. 20 отбора, са български? 4 са български тази година. Хемус, Левски, Пловдив. Цар Симеон и Витоша. Да. Вие всъщност го споменахте, че имат право да участват, каните 6 състезатели плюс 3 човека. На тия хора осигурявате, нали, да се каже, нощувка и съпътстващи услуги. Всъщност това означава ли, че отборите са фиксирани по 6 човека? Винаги. Това е максималният брой. Минималният е 4. Има и по-малки. Така? Да, минималният е 4, за да може да участва в самия отбор. Трябва да има минимум 4 души. Да. Всъщност... И може да се случи така, че в последния момент да дойдат отбори, които не са пълни. Т.е. с 4-5 състезатели. Това ще падне, нали, бройката на цялостната група. Но няма да е толкова драстично. Смятам, че ако се случи, ще е единица брой, един или два с отбора. Също ми стана интересно, като го слушах Борето да разказва, нали, за всичките неща около стиковане на маршрута. Всъщност как се избира маршрута на обиколката за всяка година? Явно не е по качеството на пътищата, защото то просто сигурно няма и как да се избегнат някои лоши пътища. Разбрахме, че разчитате просто да ги оправят до някъде, но по какви критерии горе-долу се избира маршрута? Дали е по общини, които имат интерес да бъдат домакини, дали е по чисто спортни критерии? На първо място са водещи общините. Всъщност там, където вече се свържем с тях и подпишем договор или няма значение какъв тип споразумение,
за домакинство на етап и реално на тази база вече след това съставяме етапите. Те са водещи. Това, разбира се, в някаква степен ни ограничава, тъй като много атрактивно би било едно изкачване, т.е. един финал, на изкачване да се направи. Но пък от друга страна кметовете държат всеки път, все пак за рекламата на града, на обиколката, финалът да бъде в център на града. И поради тази причина финал на изкачване, честно казано, аз не съм карал никога. Аз съм карал. Да, значи може би в Слънчев бряг. Да. 2005-2006 година някъде. Да. Там с катерите са плажа нагоре. Не, има едно село, което пътя свършваше горе на една телевизионна кула. Да, на кулата пътя свършва там, да. Но пътя вече е в такова състояние, че там финал не може да се направи. Там и кола не знам дали може да мине в момента. По-вероятно не. Но горе-долу това е. Иначе като място за финално изкачване, дето се вика България много. Сещам се веднага и за Велинград, и за... Аз сещам за Пампорово, курортите на практика. Всъщност, както на твоето състезание пред хотел Рила, примерно, би било едно доста интересно. Примерно, негово състезание е финишира на изкачване. Да, Бели Искър, макар че е по-кратко изкачването, но все пак 4 км възстръмни. Да. Не, по-скоро за такова, нали, там, въпреки че не е чак такова изкачване към Боровец, но си изкачване към. Изкачване си. Сега от към Радуил изкачването към Боровец е доста по-сериозно. Той е 9 км, но и въпросът е, че преди това от Костенец още си върви нагоре. Да. Така че групата влиза доста умощена вече, ако разбира се кара силно преди това. Места има много. Даже мислехме тази година финал на Снежанка горе, както сега беше всъщност Купа Чепеларе. Финала беше, само че то беше едно изкачване, реално Чепеларе горе до кулата. Идеята беше финала на обиколката да бъде там, като всъщност това, което замислехме, беше да се мине пътя, който си е за Чепеларе, оттам в ляво, покрай Момчиловци, да се излезе на Смолян нагоре към Пампорово, и завиваме оттам в ляво към кулата. Да, точно така. Това ще да е страшен етап. Много хубав етап ще да се получи. Въпросът е, че сега не мога да кажа, там вече друг колега от управителния съвет по-активно водеше дейностите. Срещнал е затруднение с настаняването, доколкото разбрах, тъй като от община Смолян все пак са били готови да помогнат по някакъв начин. По-малък мащаб, но все пак имало някаква възможност. Но проблема с настаняването се е появил, което естествено е това, което казахме, че общините или изобщо хората, които помагат по някакъв начин на колезенето, държат съответно финала да е на някакво място, което повече хора ще могат да се съберат да го видят. Въпреки че според мен един финал горе на кулата, доста хора биха се събрали пак. Да, ако се изрекламира като хората. Но там по принцип през лятото има много хора. Сега имаше също, съвсем хора любители, които така просто се минаваха на разходка. Да. При положение, че беше и в петък, мисля, в четвъртък даже, ако не се лъжа, беше изкачването. Имаше си туристи, така. То там е и велозона на практика, само че за друг. Ние минахме покрай трасето, и за обиколката на България, според мен би била интересна дори и за тях, да видят просто как финишира едно друг вид състезание. Да, и при положение, че финал общо взето, изобщо скоростта, естествено в изкачване е по-ниска, смятам, че доста повече хора може да се съберат. Сега пак ще направя един паралел с Румъния. Първо изкачване в етапа. На 35-7 км някъде беше премията. Самия бър започва на 2 км по-рано. Там, където беше наклона 25%, съвсем малък участък, 200-300 метра, и този, който реше около 20% беше, цялото изкачване над 20% беше не повече от километър. Даже, не знам, 800 метра сигурно. Толкова хора се бяха събрали, колкото нямаше на целия критериум в Букурещ. Това говорим само в тази зона. Ама не са много хора с знамена, там радваха се, подкрепяха състезатели, отбори. Така е много хубава атмосфера. Човек му е тежко, качва се, стръмен бър, групата се разкъсва, виждаш как примерно състезатели, които са на 100 метра пред тебе, реално вече са на 30 секунди, примерно. Но в този момент се явява някой отстрани, махате някое знаме, така, казват ти браво, давай, точно така. Да, това действа много хубаво, чисто психологически. Докато ето един критериум в Букурещ, който на центъра на 2 милионен град имаше 500 зрители, да кажем.
Аз си спомням и на обиколката на България, също на пролога 2021. Спомням, че нямаше почти никой. Тази година, ето, центъра. агитката на Левски се надявам да дойде. И предполагам, че цялото СДВР ще изсипе тогава. Барабар жандармерията. До менталитет е в нашите географски ширини, според мен, защото всяко едно такова подобно мероприятие в Западна Европа има гледаемост на живо. Със сигурност. Сигурно Шосейното поездене. Даже и за жени, между Бая другото, също гледаемост, вече всъщност. набира популярност. Да. А тази година всъщност около обиколката ще се случва ли нещо? Тоест в финалните, на старта, на финала, на всеки етап, какво ще има? Ще има ли нещо? Защото предишните години имаше сцена, публика, мероприятия. Горе-долу също нещо е предвидено и тази година, като в Троян традиционно се провежда състезание за деца. Същото нещо ще се проведе в Казанлък. Започва горе-долу 2 часа преди финала на етапа. Местния клуб го организира. Това ще бъде по финалната права общо взето. Ще се състезават малки деца между 3 и 10 годишна възраст горе-долу. Като сега по-атрактивно сме го направили, ще бъде в няколко манша, така че не едно дете, ако отпадне на първото преминаване и вече дали всичко да приключи. Ще имат възможности, както в пистовото колезене, на репешажи, на репешажи и така. Да. И вече в финална серия ще се определи и победителя. Като идеята, съответно, да запалим тези деца по колезенето е всъщност при церемонията по награждаване. След победителите веднага да наградим и децата, да могат да се снимат с победителите, с носителните на фанелки след етапа. Така да го направим като празник за тях общо взето. Да. И дай Боже, след някоя друга година, съответно, от тях да излезе бъдещия победител не само в обиколка на България, ами за мен би било хубаво и медалисти от европейски световни първенства. Участник на Тур де Франс да имаме най-после. Да. Аз си спомням, че имаше видеостени, сцени. Видеостена и сцена отново ще има. Ще се предава във всеки град на живо етапа от старта до финала по същия начин. Тоест в момента, в когато се монтира сцената и започва живото излъчване, съответно коментаторното студио импровизирано ще бъде там на място. А ще има ли звук от сцената? Защото си спомням, че преди беше само картина се предаше, беше самият коментар на коментаторите. Ще се чули през колоните, защото... Озвучаване има, озвучаване. Не, мисълта ми е дали коментара на коментаторите от телевизията, така да го кажем, ще се чува през колоните или пак ще бъде само без звук. Би трябвало да се чува тази година. Да, ще се чува, да. Да, защото аз си спомням, че беше такова малко, дали то върви. Ама ти не знаеш. В смисъл гледаш, ама всъщност нали, те коментаторите, понеже Иван, тази година и до тук ще стигнем. Тази година Иван Петров малко въвежда така по-революционен подход. Няма да пътува ПТС-а. Реално от студиото в София ще се обработва картината. Тоест директно сигнала на там отива. Сега няма да влизаме в технически подробности как се осъществява това нещо, но първо това до някаква степен намалява човешкия фактор. От друга страна самата организация, това, което коментирахме, много по-просто ще бъде осъществяването на коментар. Самото студио не е както да се разпъне ПТС, там всичките, цялата канцелария около него. Сядат си двама души на столчета, слагат си микрофона, една камера. Като нас тук същата работа. Да, същото. Върви си обиколката на екрана, хората коментират. И така. Сега, кой ще бъде коментатор, това ще го издадем на старта. Все пак, надявам се да дойдат повече хора заради това. Ако ще и това да е стимул, повече хора да дойдат. Уверявам, всички тази година ще бъде дори една идея по-добре от миналата. Идеята на обиколка на България всяка година да се дига нивото. Да. Така че... А по телевизията кой ще коментира? Знае ли се? Когато уважаемия зрител застане пред телевизионния екран или пред монитора, ще разбере. Добре. Нека тайната така да запазим. Не искаш да ми кажеш. Все пак да има нещо за самата обиколка да остане. Нали? Добре, Боре, всъщност това толкова голямо мероприятие, което е обиколката на България, имаш охрана, имаш маршрути, имаш всичките неща, които се случват около обиколката, настаняването на състезатели. Това нещо струва пари. Всъщност, може ли да разкажеш малко повече за това?
как се формира въобще бюджета на обиколката на България, откъде идват парите, как идват парите, защо се разходват. Може би малко повече за самите спонсори да ги споменем все пак, защото тази година, доколкото знам, доколкото ми е известно, всъщност може би разходите по обиколката ще бъдат по-големи от миналата година, има инфлация. Като за всичко. Като с всичко всъщност в тази страна. Предполагам, че парите, които ще трябва да бъдат похарчени по обиколката, ще бъдат повече. Миналата година, колкото си помня от отчета на федерацията, беше около 400 хиляди лева струваше. 440-50. Да, нещо такова беше обиколката. Струваше тази обиколка да се направи. Може да разкажеш малко повече за това всъщност, защото знам, че ти си изключително намесен надълбоко в тази част. Да, направо до врата съм потънал и само е така, като лъгър се подавам отгоре вече. В пачка от пачките, нали? От отчетите. Махнаха дволевките, сега вече фотолевки стигат само до тук. С дволевките си като Чичо Скруче, но се хвърляше в сейфа си. Ами, как се формира бюджета? Трудно се формира бюджета. Тая година разходите са към половин милион лева, че и повече. Сега започваме с държавното финансиране от Министерството на спорта. Един вид държавата си пуска парите от левия джоб, десния джоб. Защото това са целеви пари, които на 99% ние ги харчим за охрана. Тъй като всички целеви пари по програмата, също която е на Министерството, ние имаме право на доста ограничен тип разходи. И както са ми обясняли в самото министерство, горе-долу те се старат да покриват най-сериозния разход, като в нашия случай това е охраната. Горе-долу 230-40 хиляди лева отиват за охрана. Включително и таксите за АПИ, съответно и загражденията в финалните зони, които са си там по наредба на Международния колоездачен съюз. 250 преди финала, 50 след финала, мисля, че така бяха. Или 350, ако би 400 метра, мисля, че беше дължината. 400. Това 500 метра, мисля, че бяха по сега, официално. да, или ще погледна още веднъж, но мисля, че 400 бяха. Това е включително преди и след финала. Да. Съответно тип заграждение и така нататък. Това цялото нещо горе до 230-40 хиляди лева. А таксите на АПИ не са нещо сериозно. Грубо около 10 хиляди лева за цялата обиколка са таксите към АПИ за ползване на пътищата, но охраната е най-сериозният разход. Вече в почивните дни пък е още по-лошо, там нали, съответно извънреден труда по 2. За това се прави през седмицата. Не, в София няма как да се направи през седмицата, защото... в София е ясно, това ще струва повече пари да затворим през седмицата, отколкото... Това няма да струва нищо, това просто няма да се случи вече. След 2020 година, когато беше нали, естествено извънредна ситуация, оттам нататък хората учтиво ни казаха, че това няма как стане в работен ден повече. Да. Но ето ги, 240 хиляди лева грубо отиват за охрана. Линейката тази година инфлацията удари и стана 8 хиляди лева. Мисля, че съответно съдийските разходи, това са само хонорарите на съдиите. Около 30 хиляди лева. Не говорим естествено само за съдиите, говорим за техническите лица. Да. Обезпечаването с радиостанциите. Това са доста хора всъщност. Доста хора са, разбира се. Тя са и неутралните коли. Ги има в сайта на федерацията, могат да се видят. За международните състезания да малко по-високи са, но те могат да се видят и в сайта точно така. Да, те не са... Така че това е, казвам, хубав екип е. Голям е човешкия ресурс. Навсякъде, където има хора, явно... Значи имаме мотористи, имаме съдии в 6 автомобила съдийски по двама. Отделно са неутралните коли. Общо взето, дори другите мотори, които съпровождат обиколката, камиона с багажа, маркировка, нали, страшно много хора. Аз имам общо един списък, нали, по който това нещо се прави. Това страшно много хора. Да, и всички те превозни средства имат разходи горива, за горива. Да. Съответно. Така че това са, пак ще повторя, много разходи по най-разни направления. Ето, сега говорихме за сцената, за видеоизлъчването, телевизионното отразяване. Сега вече тук някои неща са малко и конфиденциални, не мога съответно да споменавам конкретно суми, но сумите са доста големи. Така да кажем 5 цифрени в някакъв среден диапазон. Да. Съответно, генералният спонсор на DZ не помага, обиколката трудно ще се осъществи. Оттам имаме тази година нов спонсор,
Мисля, че Роза Импекс, само да не бъркам името на фирмата, но заради това Виолетова ще бъде фланелката за най-добър спринтьор. Традиционни спонсори като Мапей, Судал се включват. Министерство на туризма за пръв път. Сега сумата като за старт не е кой знае колко голяма, не е и малка, тъй като все пак ние доста на късен етап се обърнахме към тях, но благодаря, че откликнаха. Много години коментираме и в управителния съвет. Все пак с тази обиколка, както и споменах в началото, на Турция и на Хърватско си рекламират общо ето курортите. Да. Смятам, че и ние трябва вече да започнем така по-активно да си рекламираме и летния и зимния туризъм, защото слава Богу в България е една така хубава държава, в която имаме, дето се вика, всякакъв, географията ни е страшно разнообразна и всякакъв вид туризъм е развит, така че според мен това е една добра начална инвестиция. И мисля, че ако Министерство на туризма така има интерес, може да се направи една отделно туристическа обиколка на България, и което ще бъде плюс и за отбори, състезатели, за развитието изцяло на колоезденето, плюс за развитието на туризма. Имаш предвид да не е UCI клас състезание, просто UCI, просто отделно UCI състезание. Която да е фокусирана и колоезденето има предпоставка за посещение на зимни курорти, така че... Ми коментирахме преди малко Пампорово, Боровец, Банско, трите най-големи курорта. И по морето. По морето също, естествено. Да, това би било доста интересен маршрут всъщност. Планински, с който... туристически забележителности. Всичко имаме тук, да. В България туристическа обиколка можем да направим 25 етапа минимум. Минимум и всяка година ще правим нови трасета. Да. Забележителност и дете се вика, дал Господ е колко много. И нашата история също. Така че това е една така хубава начална стъпка. Надявам се, че за в годините напред нещата ще станат по-сериозни. Дано да видят и те да се каже, не само смисъла, да видят ефект, за да могат и да го защитят, защото той при тях, нали, със сигурност бюджет е по някакъв начин по пера, по такова. И общините, това, което държа да кажа, общините поемат настаняването всеки етап на състезателите и изобщо този целият катун, да го наречем, от 320 души грубо, се поема от общините. Само в София плащаме като федерация ние. Слава Богу, в София пък със съдействието на общината, там малко, нали, по-добра ситуацията с охраната. Да. Лед се вика едното за другото, в крайна сметка. Общините също поемат наградния фонд. Наградния фонд не е малък. 30 000 лева няма, но така наближава. А то е за всеки етап отделно или? Ами отделно за всеки етап. Отделно, за първите 20 души. Има премии по етапите също. За междинни спринтове тук там има премии. То така доста сериозни. Между другото, общината в Карнобат, мисля, че тази година 2 премии подсигуряват. И то така сумата бих казал, че е съвсем прилична. Също в Аркутино има премия, която се осигурява. Има парични премии, така. Има хора, слава Богу, които обичат спорта и помагат. И то, слава Богу, пък тия премии са директно от състезателите. Да. Така че това е един допълнителен стимул. В крайна сметка етапа се отваря, става по-интересен. Да. Но това са изцяло целеви средства, защото ние в крайна сметка ще ги включим в бюджета на обиколката и накрая като погледне някой ще каже, половин милион лева, какво направихте с това? Тук една проста сметка, как ги разпределяме. Целево, абсолютно целево. Деца вика, ние не можем да мръднем. Особено към Министерството на спорта, което е по договор, това отчитаме. Между другото нещо, което сега забравих да добавя, помогнаха за закупуване на допълнителни транспондери. Допълнително финансиране 11 990 лева. Не са ни одобрили средствата, които така се обърнахме към Министерството за наем на фотофиниш и съответно работната група с тях, но все пак транспондерите така ще ни помогнат значително, тъй като в крайна сметка те, които ние разполагахме, батериите се изтощават след определен брой пилвания през лентата. Така че сега ще можем да подсигурим времеизмерване на съвсем добро ниво. Като между другото нещо, което също трябва да споменем, пролога ще се излъчва по БНТ на живо. Сега мисля, че БНТ е 3, тъй като това е спортния канал на БНТ, но ще се излъчва изцяло на живо по БНТ.
Ще направят ли, говорили ли с тях да си предвидят предварително трасетата за кабелите, защото преди години имаше едно прескачане там на едни кабели, си спомням. Това вече го няма. Да, аз съм един от потърпевшите на това прескачане. Помня, затова го споменавам, това прескачане. Да, ами така постараха се това нещо да се избегне. Добре. Все пак и националната телевизия се развива. В крайна сметка. Вече са някъде около 80-те години. Мисля, че правим прехода от Тодор Живков към Петър Младенов. Окей. Мисля, че нещата са по-напреднали. Мисля, че нещата са по-напреднали. Сега важното е, че все пак проявяват и желание, тъй като има телевизии, които изобщо няма да ги споменавам, идеята не е да си развалим отношенията с хората, а просто малко да се заинтересуват повече от колезенето, тъй като на където и да погледнем, не на запад, на изток да погледнем, колезенето пак е много по-силно отразяван спорт спрямо ако лека атлетика да хванем футбол, каквото и да било. В България се залага само на един изкуствен футбол. Аз и предния път казах, там някакъв матч върви, и коментатор каза след 45 минути футбол, резултата е 0-0. Аз 45 минути видях едни хора, ето тичат по една топка и я заритват някъде, ма футбол не видях. Но това нещо се котира много по-високо. Заплатата на състезателите, съответно на футболистите, там са в пъти по-големи, отколкото дори повечето колезачи в България не получават заплати. Но значи в много пъти по-големи заплати получават. Там имат и различни лиги, дори в трета група. Има, и се замерят с павета, пък това, защото аз имам състезател, който е бил футболист в младежките години. В една от, какво се води, някаква В група, или окръжна, или няма значение. И той това ми разпрашва, вика, ти ако на мач не се сбиеш поне 2-3 пъти, ако не набият съдята накрая, това не е мач. На всеки мач, примерно в Костенец, в Долна баня, тук в Ихтиман ми е разправя, всеки мач става меле. И там и пак парите са доста по-сериозни, отколкото в колезенето. Всичко идва реално от отразяването. Знаеш, че там причините са други да са толкова пари. Хубаво, причините са други, но ако има по-добро отразяване на колезенето, мисля, че можем и по-добро ниво да постигнем и ние. И ще дам пример с Белгия. В крайна сметка Дези реално е под шапката на KBC. KBC е основният спонсор на обиколка на Фландрия. Там като минава обиколка на Фландрия и общо взето на всеки 300 метра има KBC, ама те дават 2 турби с пари. И то не от двулевките си варилски, дето ги няма вече. Там нулите са различни и цифричката пред тях също е различна. Съвсем по различен начин е организиран спорта. В Белгия мисля, че колезенето е спорт номер 1. Една Италия, в която общо взето феновете са фанатизирани на тема футбол. Колезенето е спорт номер 2. Дойде ли Джирото, Италия порозовенява. А Франция почва тура, всичко става жълто. Всичко става жълто. Така е. 20 дена хората гледат Тур де Франс. Най-голямото спортно събитие след световното по футбол и Олимпиадата. И това е единственото ежегодно. Т.е. това е най-голямото ежегодно събитие. Да, всъщност да. Така че ако малко се активизират телевизиите, смятам, че и повече рекламодатели и самите те ще привлекат. Защото в момента това с футбол е един грозен картел и аз държа това нещо да не го изрязваш, а да го пуснеш. Добре, ще го пуснем. Това, защото това наистина за мен е един грозен картел и по един изкуствен начин се въртят едни пари в футбола, постоянно някакви битки, кой ще овладее черното тото и общо взето това е. Докато много по-хубави спортове седят настрани, само защото, какво ще правим? Ние ще пускаме, примерно, Хебър Берое, ще ми извиняват момчета от двата отбора, ама Хебър Берое е едно култово дерби, което предизвиква фамозен интерес и там футболата дрънката пръщи. Както и Иван Петров самия каза, едно състезание там на писта няма значение, примерно, че нашата скорост е с 2-3 км по-ниска, средната скорост става дума, на издръжливост по точки спрямо това, което е на световното. Примерно световното кара с 55 средна, ние караме с 52 средна. Да има уважаемия зрител, дето седи на трибуната, например в Колодрума в Пловдив или в София, както тази година също вече така направихме състезание UCI, или пък пред телевизора, той не може да лови разликата между 55 и 52 км в час толкова много. Обаче динамиката, интригата е същата. Да. Атакуват се, заминават, други ги прихващат, трети заминават пак постоянно, до последния момент не се знае кой ще спечели, защото последното обиколка се отвояват точките, някой пък може да ги застигне.
В елиминацията в последния момент някой прескача. Страхотна динамика. Да, тази година, между другото, Олимпийските игри в Медисън бяха точно отражение на това, което казва Борето. Изключителна динамика и не знаеш какво се случва до последния момент. И може би 20 обиколки преди края, четвъртите или петите накрая се оказаха победители, така че беше изключително интересно да го гледаш. Но за съжаление... Но за съжаление сме в България. Да. И Хебър Беро е дербито. Това вероятно се дължи и на някакви дефицити все още и в самите медии, защото тия неща, ето ти сега ги каза, може би дори те нямат журналисти, които да ги знаят тия детайли. Тоест трябва да бъдат трябва да се образоват, ако искат да могат да отразяват. Има журналисти, които много бързо се учат обаче. Да. И те не са малко. Аз имам изобщо доста високо мнение за спортните журналисти всъщност, защото много често са ме изненадвали с огромна обща култура и изобщо неща, които не съм очаквал. Така че наистина, вероятно, много бързо могат да ги научат и бих казал, че всъщност има такъв потенциал. Те самите го искат. Аудиторията, да, защото... Те имат желание за това нещо. Най-лесно е да кажем, примерно, понеже примерно, хората са прости и се интересуват само от футбол. Само, че поне по мое наблюдение не е точно така, защото хора от всякакви прослойки съм виждал и чувал да се интересуват от Тур дю Франс. И го гледат и им е интересно. Така че явно има го интерес към колоезденето. Въпросът е, да се насочат камерите и към българското. Съвсем явно казах, това си е някакъв грозен картел. Защото дано не си всичко прав, зависи от началниците, защото самите журналисти имат желание. Като беше европейското в Пловдив и то в какви условия го проверяхме тогава. За пистата имаш предвид. С пистата, да, с бюлен всеки след обед по час и половина, даже на обяд всъщност, сме си обяснявали тази дисциплина каква е, онази каква е, кой е фаворита, какво може да очакваме, какво е специфично тук, на какво да обърне той внимание. Човека съвсем така отговорно подходеше всеки ден. Дет се вика, накрая той знаеше правилника по-добре от половината. Те дет бяха на изпит. Ето, това е съвсем такъв прост пример. Хората се интересуват наистина. Спорта, как да кажа, много динамичен. Просто предизвиква интерес, държите под напрежение до последния момент. И в шосейното колезне, като изключим някои етапи, примерно по 200 км преходни в големите обиколки, които пускат замъци, както баба ми казваше, аз обичам да гледам Тур дю Франс, защото страхотни замъци има там. Да, това пък е като темата с туризма. Като влязат в Алпите и в Пиренеите, нещата стават съвсем по-драматични. Така че, дете се вика, има за всеки го по нещо. Те нямаше, ако нямаха голяма зрителска аудитория, кой ще отразява етапа от старта до финала? Точно така, да. Абсурд. Така че, щом там се получава и тук ще се получава. Въпросът е малко желание да има в хората. Да. А пък тогава, като е самия спорт, като бъде по-гледаем, аз съм абсолютно убеден, че и рекламодатели, спонсори към самите клубове ще има повече. Оттам нивото на клубовете ще се дигне, както Радо каза, материала за национален отбор ще бъде по-добър. Съответно, той ще може да се избере от повече хора, ще има по-добри резултати на големите първенства. Оттам и Министерството повече ще подпомага дейността на федерацията и на клубовете, между другото, защото има програми и за клубовете. И съответно, ако федерацията е по-горна категория, това се отразява на клубовете. Нещата са доста сериозно вързани. Ако изпаднеш 19-та дупка на кавала или извън кавала, общо взето и федерация и клубове са вече на нула почти. Ако обаче си горе някъде в челото, федерацията като е добре, те и клубовете са добре. А те колко са категориите и нашата федерация в коя категория? Ами федерацията ни е в първата подолимпийска категория. Най-високата категория е тези, които спортове, които имаха участник на Олимпиадата. Да. Там положението е доста по-сериозно като финансиране. Вече ние сме първата категория извън Олимпиадата, извън съответно спортовете с олимпиец. Тоест нашето финансиране е доста по-надолу, но не е най-долу, защото има спортове, които нямат потенциал за Олимпиада. Ами не, те имат потенциал, но въпросът е, че техните резултати иначе и на европейски световни първенства са по-слабички. Те минават в друга, т.е. втора категория. Един вид, това са три групи. Олимпийските спортове. Тия с олимпийски състезател, тези, които имат добри резултати евентуално по световни европейски първенства и тия, които нямат никакви резултати. А отделно има неолимпийски спортове, има и колективни спортове.
колективните, мисля, че ги отделиха тази година колективните. Всяка година има някакви разлики в програмите. Дето се вика, ние в момента обираме все пак трохичките. Има по някоя трохичка и за нас, ама не е нещо особено. Може би това е въпрос към Радо. Дали имаме потенциал скоро за представител на Олимпийски игри в колезенето, може би? Ами той самия начин на завоюване на олимпийска квота е малко по-специфичен. Това не се изисква един състезател да добие тази квота. Може да го направи, но по принцип в нашия случай олимпийската квота се добива от събиране на точки от международни състезания, от типа на обиколка на България, обиколка на Румъния и така нататък. Съответно Борислав, ако спечели обиколка на Румъния, това са 40 точки в генералното класиране. Ако спечели етап са 7 точки. 7 точки и така се трупат, докато не се събере един сбор, който да ни постави в първите мисля, че 45 нации. Тези 45 нации, съответно от ранглистата, първия в ранглистата има право на 4 олимпийски квоти, втория на 4, третия на 4 и така след 5-6 място падат на 3, на 2 и съответно последните са с по една квота. Това, което се случи на тази олимпиада е редуциране доста голямо на броя участници. Вече са 90 само, предни олимпиади бяха доста повече, което прави задачата още по-трудна. Това е за колезене по принцип? Това е колезене на шосе. Има и писта. Има и писта. Пистовото там е подобен начин, но има точно определени състезания, които трябва да участваш, като световни купи, световни първенства. Те носят определено точкуване. Да. И също не е много лесна задача. Защото ако трябва да участваме на световна купа, да речем в Китай, след това в Канада, Нова Зеландия, в Канада, в Австралия и в Бразилия, да речем, ние трябва да участваме във всички тези състезания. Да. Тук финансирането трябва да е много. Тоест, ние трябва да се научим да спечелваме квоти без пари. Малко така се получава в началото, защото при нас е доста скъпо. Ние не сме, да речем, борба, нали, без да ги подценявам, нали, но няма толкова качват на самолет. Ние трябва да носиш 3 велосипеда на човек, поне. Да. Това са хикс броя пари в едната посока, в другата посока. И е доста си скъпи билетите през океанските, ако трябва да отиде и персонал. Особено и с багаж. И с багажите. И цялото оборудване. То не мисъл да речем, че няма да носиш тренажер, там ще си набавиш от някъде тренажер, което в колезачните среди е окей, смисъл можеш да отидеш, да поискаш, никой няма да ти откаже, всеки ще ти подаде ръка. Но колелата са неизбежно. Имаш резервни капли. Те са обемисти, те са карбонови. Тях трябва да ги пазиш. Те трябва да са обезпечени по някакъв начин, за да могат да летят. Както и велосипедите. Да. Аз съм летял много пъти с колелото и постоянно си натръни как пристига колелото, отваряш го и започваш да гледаш дали всичко му е наред. И от така погледнато доста сложна задача на писта. За планинско колезене, в която и да е дисциплина там, която е олимпийска, не знам как стои. Крос-кантри, не знам как стои въпроса. Но ще е нещо подобно като... Те направиха с крос-кантрито една гавра, мога да кажа, че разрешиха от ранглистата на шосе, реално се вече не помня колко нации бяха, но от ранглистата на шосе всъщност да вкарат състезател в крос-кантри Олимпик, което фактически обезмисли усилията на всички държави след 17-18 място, като идеята беше Матю Ван дер Пул просто да попадне в Олимпиадата, защото холандците съответно нямаха достатъчно изявени състезатели, които да спечелят точки. Си представете една държава като Холандия, която е от топ нациите в колезенето, да не може да вземе квота, нали? Ние къде се пърнем за крос-кантри Олимпик в момента. Така че там това е проблема. С пистата ние имаме още един хендикап, който много трудно преодолим. Всъщност много точно беше определението откъде се взимат точки от Купа на нациите, от световното първенство и от континенталните шампионати. Обаче европейското първенство като ниво е в пъти по-високо, отколкото американския шампионат, азиатския, да не говорим за африкански. Или пък там зона Океания, не знам там как се водят. И ето, ние от тук реално сме страшно назад, защото в крайна сметка в Азия какво имаме? Евентуално спринтьори там Малайзия, Япония, Сингапур, нещо от този род. Китаец тук там се появява. 4-5 държави са тия, които държат високо ниво.
плюс още няколко, които така горе-долу се присламчват. И те вече са топ 10 в големите точки. Сега ние на европейско първенство, за нас миналата година мисля, че 12-то място беше, това беше страшен успех. И то наистина си голям успех. Докато същото усилие на азиатско първенство, аз гледах и резултатите, какви са им, топ 6 не мърда по никакъв начин. И ето от тук разликата в точките, които ние ги губим директно. Но и като... ако имаше финансиране, ние можем да участваме в тия шампионати не, или не? континентален шампионат, той си е за европейско първенство, европейски за световното първенство пък има други изисквания. Те са определен брой точки дадения състезател да има до момента в ранглиста, за да може да участва на световно първенство, плюс държавата, която иска да участва, да организира поне едно UCI състезание на писта. И ние тази година започнахме с такова нещо. Да. Тоест ние сме да кажем, че сме в началният етап на набирането на точки, сериозното, както за писта, така и за шосе за следващите олимпийски игри на практика. И то всъщност за времето от 4 години ли се смята точките или само за последната година? Да, година и половина някъде. Мисля, че то зависи как го определят. Всяка година е различно. Да. Имало и случаи. LA е в Лос-Анджелес. В Лос-Анджелес следващата. Но така чисто погледнато на шосе, може би е една идея по-лесно, защото имаш много състезатели, на които да разчиташ. Можеш да ги пръснеш по... Има състезатели, които карат в чуждестранни отбори, континентални отбори. Да. Те също участват в някакъв техен календар, където могат да маркират точки. Те ги трупат на името на България. Тоест, ако Борислав днес спечели в Румъния, примерно Габриел Гроз спечели в Германия по същото време, това отвоява шанса. Нали? Но колко точки са ни нужни, това всяка година е различно като понятие. Тоест, зависимост, нас не трябва точно определен брой точки, на нас не трябва позиция. Тази позиция се определя от всички страни участници. Т.е. ако дадени нации са много активни и трупат много голям обем точки, т.е. и нашия обем трябва да се увеличи до някаква степен, за да приближим това 400 място. Да, то е някакъв процент. Да. Така че на този етап ще ни е малко трудно да гоним. Организацията е важна, между другото. Организацията на домашни състезания също е много важна. Да, има страни, които организират местни състезания и с така цел не канят много силни конкуренти, затварят се в собствената си... И си трупат самите точки. Това са примерно и Турция. Турция как го правят? Началото на годината организират, да речем, 6 или 7 състезания и казват, ако искаш да участваш, трябва да бъдеш настанен в нашите хотели. Мисля, така ги задължават. Но, примерно, ние не можем да си го позволим, защото това е примерно 25 дни. Ние трябва да присъстваме в Турция. Тяхният хотел е 35 евро на човек на ден. Ние сме примерно 10 души, по 35 евро на ден, по 20 дни, по 30 дни. И накрая като дръпнем чертата, целият бюджет за международен спортен календар ни отива за първите в Турция 6 състезания. И тук говорим за хазарт. Ако ние не спечелим точки от тези състезания в Турция, а това е началото на сезона, не всички са подготвени, знаете, в колезенето. Има някаква прогресия, която се гони към край, или всеки състезател си има цел. Тя може да му е в началото на сезона, но трябва на всички да ги задължиш да е в началото на сезона, което е малко трудно. Особености са много при спечелването на олимпийска квота. Доколко до добро класиране на европейско и на световно ниво, за този етап имаме единствено шанс, според мен, така от мое наблюдение, единствено в пистовото колезене и то при дамите. При дамите все още има една ниша, която не е доразвита, но започва с големи темпове да изоставаме и там. Да. Но защо имаме голям шанс? Защото чисто на писта стартират по един състезател или състезателка в дисциплина. Тоест могат да стартират 25 нации в Европа, 25 състезателки, докато на шосето примерно има 6 германки, 6 французойки, 6 нидерландки и така нататък. Конкуренцията става все по-голяма. Тези 6 състезателки всички са силни. На Германия 6 всички са силни. И в смисъл доста по-трудно между 150 души да намериш топ 5 или топ 3
Докато на пистата между топ 20, докато и пистата е малко по-специфично на провеждането на всяко едно състезание, който е гледал знае. Има и доза малко късмет. Да. А за тази олимпиада реално ние на кое място горе-долу се наредихме или не си го смятал? На олимпиада преди... За класи, защото каза до 45-то Ами място Борето, в UCI. мисля, че Сега ще малко, по принцип, изтървахме едни точки от шампионат, които не искам да обяснявам как ги изтървахме, тъй като и държавните шампионати носят точки. Така че, ако хипотетично приемем, че тези точки не бяхме направили тази глупост да ги изпуснем, щяхме да сме около 53-4 място грубо. Което не е много далече. Което, близо. да, В играта може би далече не е близо. Може би ни трябваха около, да речем, 2 етапа и 2 генерални класирания в добри. Да. 2 генерални класирания в добри обиколки, като обиколка на България. Топ 3, да речем, в генералното класиране 2 души да завършат. Напълно постижимо е, между другото, но просто политиката на федерацията и трябва да се насочи, както в случая шосето, така и примерно и за МТБ, и за писта, трябва да се насочи, да има някаква така обща цел и да се гони с някаква стратегия, защото малко сме хаотични като цяло. А крос-кънтри Олимпика има ли някакъв шанс за българския крос-кънтри? Българското крос-кънтри за там да достигне? Ако не бяха сменили правилника, т.е. имаше някакъв теоретичен вариант преди смяната на правилника с много средства, така да се обикалят състезания, втора, първа категория се събират точките дори така от някакво средно равнище, тъй като в крайна сметка на тримата най-добри състезатели се взимаха точките накрая за държавния коефициент. Но проблема е, че се смени правилника, оттам нататък всяко действие беше вече безмислено. Отнесаха много критики за промяната по средата, но в крайна сметка нас това не ни топли по никакъв начин. Но наистина много прав е Радо, ако в крайна сметка следващата олимпиада просто фокусираме усилията си върху спечелването на квота, според мен е постижимо и в шосе, и в писта, в крос-кънтри, зависи как си играят с правилниците. Но наистина е постижимо, дори 2-3 души да пратим на олимпиада, въпросът е как се насочим усилията и средствата. И се надявам, че ще има по-голяма подкрепа от клубовете, защото, как да кажа сега, бумеранга се връща в началото, инвестираш нещо, ама след това тази инвестиция се изплаща, т.е. ако вземем квота, клубовете също ще минат в някаква по-горна категория. Тоест един вид по програмата за финансиране на клубове, да кажем, като минем федерацията в по-горно ниво, вече сумата, ако сега е била 100 000 лева, ще стане 200 000 лева. Тоест клуба, ако инвестира в най-добрия състезател 5-6 000 лева, тия пари ще му се избият с пъти. И според мен това е, как да кажа, един общо взето, да кажем, някакъв минимален, поне за мен е, или той това няма да е много хубав израз, но поне да кажем една най-простичка цел, която трябва да преследваме, и то колезането като цяло, защото сега не е тайна, в момента има хора, които, деца се вика, и са от една страна на барикад и от другата, които имат познания, възможности, могат да помогнат. Преди едни не искаха, сега други не искат. Ако колезането си е обединено както трябва, според мен резултатите ще бъдат доста по-сериозни. Това беше една от причините, поради които всъщност аз се хванах с това нещо 2020 година, защото наистина видях хора, които така имаха доста различия, но пък тогава наистина бяха обединени в името на това да се възстанови федерация, спорта като цяло, защото федерация с лиценз, да не се връщаме на тия неща. Ето сега коментираме 100 години обиколка на България. Това нямаше да е възможно без уния усилия по това време. И си говорим как бюджета, те разходите се увеличават, съответно в крайна сметка се намират по някакъв начин средства от тук, от там. Всеки помага по-малко, някой приноси и редуцира разходите. Така че с общи усилия нещата в някаква степен вървят, но според мен е редно просто и хората, които имат някакви по-сериозни различия, дете се вика да ги загърбят по някакъв начин. Не казвам да се целуват, да се прегършат, защото това ми ясно, че няма да стане. Но поне да не си пречим, защото със сигурност работата ще върви по-добре, обиколката ще се организира по-хубаво, календара вътрешния ще е по-силен. И тук за календара също визирам и маунтинбайк, защото не е тайна, че в маунтинбайка там пък от този ден имаше родител ударил състезател, някакви такива пълни простоти.
Без да влизам в подробности къде какво се е случило. Надявам се човека си вземе бележка, повече да не прави такива глупости. Но ако хората... Това с родителите. Това няма да влизаме отново в тази тема. Просто ако хората малко гледат Бог към общото и че малко инвестиция от себе си да помогнеш на всички, по някое време ще се отплати, мисля, че в рамките на 2-3 години ще даде много големи резултати. И дори видимостта да не е толкова голяма, да се вика общественото мнение, като е по-добро, дори и това ще привлече повече спонсори. Да. Ами добре, много ви благодаря, че ни дойдохте на гости. Нещо последно искате ли да кажете, да поканите хората на обиколката, която започва след броени дни, да не кажа колко. Заповядайте на старта, 24 събота, 17:30 представя на отборите, 18:30 старт на пролога, на следващия ден, горе-долу около 13 часа започва подготовката за етапа, 13:10 е официалния старт. Посока Троян тръгваме, като съответно, ако хората искат да гледат от блоковете си, стартираме пред Александър Невски, в случая даже пред Народното събрание, тръгваме по Цариградско шосе, по деталираната булевард Ситняково, оттам завиваме по Ботевградско шосе и право напред по Подбалканския път. Да, ако вашите зрители като цяло са насочени към планинското колезене. Не само. Има много хора, които чувственото колезене. Но има неща, които са интересни да се видят по самата организация, как се подготвят самите състезатели за трасето, как го преминават. Има много екшън като цяло, и което идва и от самото трасе, специално за пролога. Така че има какво да се види, да дойдат да се забавляват заедно с нас на 24-ти. Добре. Много ви благодаря, че дойдохте. Борислав Иванов и Радослав Константинов. С вас ще се видим в следващия епизод на Без спирачки. Не забравяйте, че можете да се абонирате за канала. Това ни помага изключително много. Чао и до следващия път. Чао и благодаря. Чао.